Комуникацията има и минало, има и бъдеще и то винаги ще бъде и в социалната мрежа, но задължително и в реалния живот и бизнес модел е много различен за всяка мрежа. Много от големите, например... Дайте ни примери, за различните бизнес модели. Да, много от големите, например, Twitter все още търсят печелившия бизнес модел. Имат естествено рекламни формати, но все още не са успяли така да ги монетаризират напълно. При нас е доста различен бизнес модел. На практика, освен стандартните начини за промотиране, ние даваме нов тип начин на промотиране на бизнеса като цяло, чрез съдържание. От какво се издържа една такава мрежа или вашата мрежа? Как е заложено при вашия бизнес план? Общо клубовете, има платени клубове, като естествено ще пуснем и рекламни формати, които са така много по-привлекателни за бизнес, защото, например, във Facebook големия бранд не може да брандира, например, раздел, както ще може при нас. В момента колко потребители посещават сайта? Дневно около 5000 човека варира. Бизнес плана ни така в общи линии. Платформата е планирана не само за България, надяваме се бързо да успеем да реализираме на други пазари. Надявам се до 15-20 дни да пуснем и други езици, други версии. Вече всичко е наистина божа работа, защото в този тип платформи, както и в Facebook, абсолютно актуален пример и в много други социални мрежи, има така голям период, в който мрежата не може да генерира приходи. Социалната мрежа по никакъв начин не бива да се явява заместител на комуникацията в реалния живот, защото от това само може да пострадаме.